Добре, айде за колегите онлайн. Решаваме задачката с зеленчуковата борса. Това е от упражнението, пак от изпите, задачата от изпита на 26 март. Добре, казахме, че тук ще работим с някакви числа с плаваща запетая. Добре. Значи първо, какво трябва да направим? За да четем от конзолата... Да, обаче нали трябва да ги прочетем първо от конзолата. Скенер. New Scanner, който ще чете от system.in. Така. И сега тук ни казва, бе, нямаш го. Alt-Enter, искаш да ти го импортна, импортни го, айде. Готово. Импортнахме си скенера. Разбрахме се, че ще работим с W. Добре. Добре. Vegetable, само че да погледнем първо какво е на първия ред. Първия ред, това е цената за килограм зеленчуци. Значи, така, значи Vegetable price, примерно. Price. И това ще ни бъде, какво казахме? Reader. Точка. Да, ще го направим така. Double. Parse double, добре. Reader. Reader, next line. Добре. Да видим следващия ред, какво ще ни се даде. Цена за килограм полудобре. Next line означава, само да ме отворя, като въведа тук на реда, след малко, нали, като пуснем програмата, като въведа нещо на реда, това ще прочете целият ред, каквото има на него и ще мине на следващия. Това не за да може да четем, нали, на всеки ред отделно число. Ако не напишем кое? Тук какво? Ние трябва на ридера тук да му кажем нещо да изпълня, така като му дадем точка. Тук има някакви други методи, нали? Обаче тия методи, това са някакви методи, които проверяват дали има следващо и така нататък, обаче с тях се занимаваме по-нататък. Единият вариант за четене беше с това double.parse double, нали, next line, а другото беше, другото беше, ако му кажем тук само reader.next next double, така. Това се вади като вземем reader, т.е. като го достъпим по неговото име, като му кажем, reader, като натисна точка и то ме изкарва в този reader какви методи имам достъп до тях. Имаш ли, импортнал ли си reader, скенера? Би трябвало да ти ги... След малко ще го погледнем. И така, казвам, вземи, прочети следващия ред, превърни ми го в тип данни double и го запиши в тази променлива vegetable price. Добре, значи аз това нещо ще го направим и за fruit price. Добре, правим си втора променлива fruit price, която прави същото нещо. Чете от следващия ред и превръща числото в, текста в double. Добре. На третия ред, какво имаме? Общо килограми на зеленчуците. Значи тук, какво ще имаме тук? Ние го четем това от конзолата. То ни се дава на нас това. Това ни е. Сигурни ли сме, че е цяло число тук? Да, ето. Да. Значи тук можем да си работим с... Щом са ни казали, че това е цяло число, няма нужда ние да го проверяваме и да правим излишни проверки. Значи тук
може да си работим с int. Съвсем спокойно. И това беше килограмите за зеленчуците. Значи тук казваме vegetable quantity. И какво ще кажем тук? Това път с integer, нали така? Parse int. И пак казваме, reader искам да ми прочете следващия ред. Добре. И на четвъртия ред трябва да си прочетем общите килограми на плодовете. Това щом ще е същото, натискам Ctrl и D, дупликираме реда и сменям само името на променливата. Казваме fruit quantity. Добре. Ами, това сега ще го скрия, защото ми пречи. Прочетохме си 4-те числа. И сега от нас се изисква да направим логиката, която ще ни смята колко общо ни е печалбата. Така беше приходите от всички плодове и всички зеленчуци, общите приходи. Като ни е казано, че 1 евро е равно на 1,94 лева. Добре. Ние трябва да принтираме в евро, нали така? Да, в евро. Значи, добре, за момента можем директно да ползваме 1.94 като число, нали, във формулата директно да си го напишем 1.94, но добра практика е тия неща да се запишат в променливи. Защото после като си четем формулата, няма да се чуем това 1.94 какво е, килограми ли е, камъни ли е, какво е, а като напишем примерно юрос или еврос или лева или нещо такова, пак дава ни се информация точно какво се случва в тази формула. Да, нещо такова ще си го запишем това число в някаква променлива или то даже в константа може да се запишем. Не, това не го четем, то ни е казано, че е равно на толкова. Това не го четем, директно си го... Това казвам, ние можем да ползваме директно 1.94, но е по-добре да го ползваме като променлива някаква. Въпрос имаш? Може, да. Може. Тоест да си го напишем 1.94 и после да си напишем коментар, че това е 1.90. Да, да. Аз мога да му кажа, примерно, double A равно на 1.94 и сега тук да предположим, че това е в някаква формула, нали? Аз го написах, защото това не се знае какво е. И като не знаем, може след него е така с две наклонени черти, това игнорира всичко след тия наклонени черти, което е на същия ред. И мога да кажа е така в string is, да кажем, number of нещо си. Е така. И това нещо си работи и не ни чупи програмата. Тук мога да си пиша някакви коментарчета, които ми се отнасят за променлива или за формулата, какво прави или за нещо друго. Даже има и някои е така го правят. Е така. В смисъл над коментар за някакво парче код, което е надолу. Това също е окей, както ви е удобно. Но по-добре е като цяло това да не е така, ми да си е, да кажем, евро. To BGN. Е така, нещо е такова. Нали, за да ни дава е това нещо, името на променливата трябва да дава информация за нейното съдържание. Не е окей да напише еврото BGN и вътре да запиша някакъв текст. Да. Нали така? Да. BGN to евро. Добре. Записвам си го това в някаква променлива. И сега трябва какво да направя? Трябва да взема цената на зеленчуците и да умножа по количеството. Нали така? Тук ни е казано, че продаваме за N лева на килограм и плодове за M лева на килограм. Тоест това първото е тук е N, а второто е... Не. Тия двете долу са цените. Както и да е. То ни е казано, няма да го дописвам. И трябва да умножим. Зеленчуците струват цената на зеленчуците по количеството на зеленчуците, което е на третия ред. Или, какво ще кажем? Double
Нали така? Тук щом работим с дробни числа, едното от числата, ако е дробно, работим с дробни числа. Казваме, вземи цената на зеленчуците и умножи по количеството на зеленчуците. Само, че тук не му дадахме име. Total или само vegetables profit ще напиша. Не съм сигурен дали така се пише. И вече знаем, че тази променлива ни е печалбата от продажбата на зеленчуци. Правя се още една такава променлива, която ни е fruits profit. И аналогично взимам цената на плодовете и умножавам по количеството. Така. И общо взето вече съм извършил тия двете стъпки, които си смятам смятам си парите от продажбата на зеленчуци и на плодове. И какво мога да кажа? Мога да си направя още една променлива, която ни е Total Profit. И тя на какво ще ни бъде равна? Общата печалба как ще я намерим? Така. Събираме печалбата от продажбата на плодове и продажбата на зеленчуци. Vegetables Profit плюс fruit. Виждате ли как си разбивам всичко на променливи, нали? Не го набивам всичко на един ред. Това можеше тук да му кажа в скоби, после плюс това в скоби, нали, на един ред, и ще да стане много грозно и нечетимо и не е окей, защото после не е разбираемо. А така като си ги разбиете на променливи и на малки стъпки, по-лесно се проследява, нали. И сега един вариант ни е директно да изпечатам Total Profit и вътре в System Out Print Line да го разделя на това BG into Euro. Или мога да кажа Total Profit, т.е. Double Total Profit in Euro. И това какво ще ни е Total Profit разделен на нашата променлива BG into Euro. Това казваме, тук вече, виждате ли как е с променливи само, не е някакво такова нещо 1.94, дето никой не го знае какво е. Казвам BG into Euro. И на теория в тази променлива би трябвало да имаме вече отговора. И остана само да го изпечатаме, нали така? System Out Print Line и Total Profit in Euro. Сега тук има нещо. Това може да е проблем. Защото Decimal има двойно по-голяма точност от Float. И ако те искат... Добре, сега ще го тестваме и ще видим дали има проблем с типовете данни. Копирам си първия вход на задачката. Казвам Run с дясното копче да не ми рънне стария проект. И сега с Ctrl и V добре, 101.0. Добре, значи тук виждаме, че отговорът е коректен, обаче ни печата и някаква нула тук накрая. Да пробваме само и с втория пример да видим дали смята коректно като цяло. Така. 20, 61 и някакви много цифри тук, които 093, я да видим. 03, да. Виждате ли, че тук 0309. Тук мисля, че трябва да работиме с float, обаче сега
6. Аре бе. Топа това не иска да го такова. Добре, ще го пробваме първо с Double Judge и после ще го променим на Float, ако не работи. Предполагам, че това няма го хареса, защото Double има по-висока точност, а то ще очаква там до някой знак да са еднакви цифрите и... Не става, защото ти тук имаш тия двата примера, това са, наричат ги тук нулеви тестове. Това са нулеви тестове, защото те ви са дадени да си тествате кода, обяснено ви е кое как се случва и така нататък. Обаче, само да тествам, останалите тестове тук, тия всичките останали тестове, вие не ги виждате какви са. И те може да са всякакви. Ти може да го направиш да работи за нулевите тестове, обаче другите като... Да, значи явно има някъде... Имаме един тест, който ни е граничен. Ето сега даже ще ви покажа. Тия Zero тест, на които пише. Това са тия двата теста. Ето. Това са нулевите тестове. И те не се включват към общия брой. Към тия, които ви дават точките. Това е кофтито тук, че не знаеш при какъв ход имаш грешка. Тоест това нещо сега тук трябва да помислим и да видим защо има грешка. Значи аз ще опитам нещо. Пробвам да го направя навсякъде с float. Защото ми се струва, че сърди се, защото тук търсим double, нали, пък мъчим да го запишем в float и затова се сърди. Зависи, ако има някоя скобичка изпусната някъде, може и да ги подчертая. Чисто така за проба ще го събмитна и това с float. Това пък даже на два теста гърми тук. Добре, значи не е с float. Когато ти излезе звезди, това означава, че не се е компилирал. Забравя си, синтактична грешка има някъде при компилация или така. Да помислим сега къде може да ми е грешката. Така, аз между другото ако введем 0, добре, да погледнем и условието. Така. Добре. Общо 195 и 94, добре. Което разделено на 1.94, нали така, 1.94, делим го. Хубаво. Що гърмим? За N11. Всички числа са от 0 до 1000. Така. Добре, ще се помогна и тук с... виждам, че има някакво решение, не знам от кога е това решение. Това е само, че на C-Sharp, което е подобно. То даже, виждате ли, аз преди време, като съм го решавал, имената на променливите дали са ви познати? Това съм го решавал може би преди година или там кога. Това защото е на C-Sharp. Не, на C-Sharp е решавано, но то е подобно.
Така. Честно казано, решението е също. Ето Vegetable Profit, Fruit Profit, делено на 1,94. Сменихте ли на Java? Да не е останало на C#? Така. Така. Според мен е тук или с форматирането на на това число тук. Може да има проблем. Макар че това е last number checker. Това проверява числото. Ако числото е вярно, би трябвало да е окей всичко. Така. Чудите от всичко плодове и зеленчуци. Честно казвам, тук това е нещо специфично тук. Добре, това ще го помисля и ще ви... Да? Кое? Добре. Сега ще го погледнем. Гърмити в Judge ще излизат звездички, така ли? Не е това. По принцип, по подразбиране си е давало, но ще ударя една пауза на записа и ще дойда да погледна. Резюм. Добре, ще решим сега и задачата с две звездички, да не ви стряскат много. Те имат звездички, обаче не са чак толкова трудни. Сега, тук при тази задача ни се подава дата като вход и ние трябва да сметнем каква дата ще бъде след 1000 дни, след подадената. Тоест тук ето това ни е казано 25 февруари 1995 година, след 1000 дни ще бъде тази дата. 97, 20, какво е това? Ноември. Сега, тази задача ние можем и да почнем сега да решаваме. Ако месец е еди кой си, да кажем, ако е октомври има 31 дни. Ако е декември също има 31 дни. Да си ги въведем месеците един вид от 0 до 12 или от 1 до 12 и да си смятаме, ако е този месец прибави 31, така до 1000, което е, нали, не е окей. Първото, което е, защото това е така много, не знам какъв начин, това е начин за решаване, ако наистина нямаш такива класове като DateTime и така нататък. И другото, което е, ние трябва да съобразим и високосните години, защото, нали, на 4 години имаме по една високосна и това нещо също трябва да се съобрази. Обаче, за щастие, имаме си клас, който всичките тия неща ги прави отдолу без ние да знаем и ни предлага някакви методи, като прибавим и толкова дни, извадим и толкова дни напреди това и така нататък. Сега тук ще направим един нов Java клас и какво казахме? 1010 го пишем само е така. Даже с подчертавка ще го напиша да се вижда. То пък, да, то не иска. Добре. Трием си тук тия гадости. Правим си го това с main метода. Така, сега за да създадем първо обект от клас DateTime. Това е точно като скенера, значи даже аз ще си го направя това с скенера, защото ние трябва така или иначе да си прочетем. Reader скенер от system.in. Добре. Сега тук даже те са ни дали и някакви подсказки да разгледаме класа LocalDate. Също така
имаме и някакъв localDate.parse. Това прилича ли ви нещо като integer.parse, някакви такива неща? Значи, можете ли вече да се досетите какво прави това нещо? Без да сме го гледали, без да сме го чели и така нататък. Значи, това нещо, да, прочита един стринг и го, така да го кажем, обръща го към datetime. Значи сега, отдолу не съм сигурен точно как работи, мисля, че това нещо се превръща, взима години, месеци, дни и така нататък и с това всичкото го обръща в едно голямо число милисекунди от някаква нулева година, която се има. Ами то да, има някакъв такъв първи ден, който е въведен, значи в различните програми е различно, нали? Да кажем нулева година, нулев ден, сега наистина не съм сигурен, това просто няма нужда това да се наизустява, защото няма смисъл, това винаги можеш да си го провериш. Да кажем, има някаква 1900 на начало на година там или нулева или първа година и това нещо казва от първата година до има един метод на localData.now, който ни взима от нашия компютър, това 18 декември, час, секунди, милисекунди и така нататък. И от него, като извадим, т.е. точно така, като видим колко милисекунди са минали от тази нулева година до сега, получаваме някакво много голямо число. И към това число вече ние може да правим, нали, аритметични операции с него. Не е някакво 12 декември еди какво си, нали? Не става. Това нещо трябва да се обърне към някакво число и с него вече правим някакви математически операции и го обръщаме обратно в дата. Това, по този начин ние четем дата и изкарваме някаква дата, като прибавяме дни към нея. И сега тук ни е казано, искам сега local date. Ето то даже си ми го импортна. Това нещо също трябва да се импортне както скенер. Казвам, направим един обект от тип local date, който какво име ще му дадем? Примерно start date. Началната дата. И казвам какво направих. Така, казвам, извикай ми този клас localDate и искам да ми парснеш, т.е. да ми обърнеш това, което ти се подава от конзолата. Така. Reader.nextLine. Четем го от конзолата това нещо и искам да го парсна към дата. Само че това нещо, този парс, работи с някакви негови си настройки, като разделителя между месеците, да кажем някаква наклонена черта или някакви локални настройки, на които ни е настроен компютъра. И това нещо няма да работи с този вход, с тиретата. Това ще изгърми, защото то очаква разделителя да кажем да му е нещо такова, а в същото време ние подаваме стринг с тирета. Не, парса чака стринг. А ние с този reader стринга го четем от конзолата просто. И сега тук, за да мога да унифицирам тия формати, да искам точно мой си формат, нали, този разделител може да не е тире, може да е някакъв процент, каквото искам мога да е. И за да го направя това нещо, те даже тук са ни подсказали, ето, формат с datetime форматър. Значи, аз тук мога да кажа, извикай ми го този datetime форматър, или, оф ли беше? Беше, не. Така, datetime форматър of pattern. Тоест, например, този стринг,
ще бъде в такъв формат. Това му казвам на този ред. И тук вече се включват форматите за дати. Не знам дали сте виждали, даже така ще го сложа на нов ред, да може да се вижда всичко. Дали сте виждали нещо такова? Виждали ли сте някакви такива? Това са формати. Да, това са различни такива ключови символчета за, ако отворим Google и кажем Local Date Formats, това всичкото ще ни излезе там един голям списък и оттам можем да си ги видим по всяко време, нали? Значи ние тук какво търсим? Първо търсим деня, като деня виждаме, че е с две цифри. Деня е с две дъта. Ако искаме да е с два знака, нали, деня. След това какво чакаме? Месец. Месеца мисля, че беше главно М. И след това годината с 4 цифри. Това означава, че слагаме 4 пъти Y тук. И вече по този начин аз като прочета от конзолата му казвам, че точно в този формат ще му подам датата. И то вече знае как да се я парсне, знае, че тия тиренци са разделители, знае, че тия двете цифри са месеца и така нататък. И по този начин си парсвам датата от конзолата. Да. И след като ние сме създали вече този обект от тип LocalDate, за него има методи, които са инициализирани в LocalDate класа. Тоест ние тук може да ги разгледаме, ето getYear, getMonth, getMonthValue. Предполагам това, разбирате какво правят тия методи. Като му кажа getMonth, ще ми върне месеца, в който е датата. Мога да ги сравнявам, мога тук, виждате колко много методи, с това може да си ги разглеждате, може в Google да си търсите. Тук. Сега ще ги погледнем. Така. И Control и Space. И сега аз ако му кажа, я за всеки случай да си направя още една датичка, която ще ми е примерно End Date. И тази дата на какво ще ни... Значи ние трябва да сметнем датата след 1000 дни, нали така? Ние вече след като имаме Start Date, мога да му кажа, това беше plus Days. Ето. Той метода си е... И тук даже ни казва какво очаква. Число от тип long и DayStat. Това е името на променливата, нали? И тук пишем колко дни искаме да прибавим. И това ще извика този Start Date, ще го обърне в това грозно число, дето ви казах. И след това, като извикам този метод, ще прибави 1000 дни, но пак така обърнати в това грозното число и вече резултата ще го обърне обратно в дата. Така. Добре. Сега обаче тук може да има проблем, защото не сме сигурни дали деня, от който започваме, т.е. този ден 25.02, какво направихме? 25.02, дали се счита и той или не се счита, ще го погледнем това вече, ще видим в джъджа. И какво е казано, тук трябва да я прочетем, да прибавим 1000 дни и да изпечатаме. Да, обаче аз ако я изпечатам, сега даже е така, ще изпечатам End Date. Е така. Да? Каква е причината да напишем Start Date плюс 1000 с цифри? Защото то не разбира от... Това не е число, това е дата. Аз това казвам, че ние трябва да извикаме метода, защото този метод вътре е сега, даже е така с контрол, като цъкне и като штракне на метода. Ето, вижте какво прави. Ако дните са 0, ще ни върне същата дата. Ако не, тук вижте има някакви други методи, които сега и аз точно не знам как работят. To epoch day. Моля? Не, аз не говоря за парсването. Колегата пита, защо не можем да кажем Start Date плюс 1000 директно, а не да извикаме plus days. Датата е разделена при нас с тирета или с по-древно има разделение.
това казвам, това не е... Това прави метода, ако му кажеш плюс 10, той взима detail датата, добавя 1000 и го връща горе. А ако му дадеш на самото като число 1000, той ще знае ти какво ще добавиш. Да, това казвам, това не е число, дейта не е число, то е обект от тип datetime и трябва да си направи някакви преобразования вътрешно. Правя аналогии с Excel за това. Той е Excel отдолу по същия начин. Отдолу от нас, понеже съм отдолу. Тук вече малко по... Добре, сега да го рънем това, да видим изобщо дали сме го направили правилно тук с парсването. Добре, чакаме вход. Какво беше? 25.02.95 година. 25 с тирета 02.1995. Enter. Щом не ни гръмна тук с някакъв грозен exception, означава, че правилно ни парсва датата и прави някакви преобразования. Да, обаче виждате ли сега тук датата как я въведох ден, месец, година, а как ме изпечата година, какво е това? Месец, ден. Значи, да, точно така. Значи тук, когато принтираме, трябва пак да му кажем end date в какъв формат ще бъде. Точка, само да видя така. Как беше, бе? В pattern и му казвам end. Не, няма да стане така. Пак трябва така да му кажем в движене. Така, само че това трябва да видим така ли беше. Тук малко се помогна, защото така. Да. Не, това не се прави така, не се форматира така. Като имаме така end date, трябва да му кажа форматирай ми го по този начин. В смисъл, при парсването това се прави, обаче като имам някаква дата, просто казвам, тази дата изпиши ми в този формат. Така. Така. Чакай, какво иска? Java long string. Чакай. Малко грозно става, обаче това трябва да се случи. Само така ще го сложа на следващия ред. Така. Значи казвам му крайната дата, форматирай ми я. Обаче този да я форматира, трябва да извика този datetime formatter, да извика метода ofPattern и чак тогава вече да му дадем това форматиране. Както го направихме горе, само че преди това един формат отпред трябва да излепим. Това си е клас в datetime. Мисля, такъв, това е отделен клас, който ни форматира датите. Не го знаем, търсим го. Търсим в Google как да форматираме дата и така. Ето, може да кажем формат date. Simple datetime формат. Ето тук има. Сега ще го погледнем. И тук сега, ако почнем да четем, има и някакви други начини, нали, с Simple Date формат и така нататък, но тук вижте какво става. Това всичко са дати, могат да се форматират по различни начини. Сега няма се задълбаваме, защото те има и много примери, това просто трябва повече да му се обърне внимание. Но в Google, ето и в Stack Overflow има и ето Customizing формат, тук можем да четем. Ето тук даже има и тия ключови думички. Ето Simple Date формат. Явно просто има и други класове, но за момента този клас DateTime форматера ни върши работа на нас. Само сега ще я пуснем, сега ще видим. У мен стана обаче си малко разменението с крайния резултат. У мен излезе 21 и 21 и 11.
Значи, какво казахме, че може да е проблем тук с тази задача? Ние дублираме то start date. Значи, какво трябва тук да прибавим? 999 дни. Защото ние го дублираме един вид, не го смятаме го два пъти. И като рънем вече 20.11.97, ето го. Това нещо просто трябва да се види какво се очаква в задачата, защото то не е казано, нали, пресмята датата, на която се навършват 1000 дни. Тоест... Да. Това е нещо като уловка, да, в тази задача има лека уловка, че то ни е казано 1000 дни, обаче когато се навършва, датата в която се навършват, тя всъщност е с един ден преди тая, която ние вадим директно с 1000 дни. Ако нямахме в тази задачка код изход, ние не знаем дали сме работили. Ако става въпрос за задачата, винаги имаш вход и изход, за да можеш да си тестваш, нали? Ти няма как да знаеш какво се очаква от теб. На изпита, да. Това си е абсолютно едно към едно, на изпита ще бъдат такива задачи. Всъщност изпитните задачи, които ви бяха показани преди малко, дали онази с 90 точки, условието, което вие сте видели току-що, е също, което ви са видели тези, които са били на изпита. Това просто... Никой не го променя. Така, събмитваме в джуджа и... А тук е само тия двете са били на изпита, Те са от два различни изпита тия двете задачи. Това е първа задача за изпита, така ще ви го кажа. Имате 6 задачи, това ви е първа задача. Ще направим цяло как. Тук тази задача, затова е с звездички, защото трябва просто да отворите Google, да прочетете как да си парснем дата в специфичен формат, да видите този DateTime форматър. И ето, както казах, тя е на 10 реда задачката, обаче просто иска малко търсене в Google. И затова са ви я дали, за да може да ви ангажират малко така с странична информация. И сега имаме още малко време, ще решим още една задачка. Currency Converter. Добре. Така. Правим си нашия метод. Правим си кое? С датата ли? Синтактична грешка най-вероятно или не е променено от C# код на Java код? Това беше. Добре. Сега. Нека първо да видим какво ни трябва в тази задача. Какво се иска? Само скенера си написах, да. Добре, дайте сега идея да видим как да направим така, че тук вече е малко по-сложна тази задачка, защото нямаме директно само едно число и да ни е казано това число го обърни в евро и изпечатай резултата, а тук ни е казано, че имаме 3 валути. И според зависи каква валута ще ни подадат, нали, те ни е казано на първия ред давам ти 20 пари някакви. На втория ред те ни казват тия пари са долари. На третия ред ни казват превърни ги в левове, нали, за първия тест е това. Значи тук вече ние имаме повече неща, които трябва да съобразяваме и трябва да съобразим каква валута ни подават и в каква трябва да изпечатаме. И това нещо може да го направим с така наречени логически проверки. Защото ние не знаем първоначално потребителя каква валута ще иска да превърне дали от левове в долари, дали от долари в евро, дали от евро в паунд или какви бяха другите там. И поради тази причина ние трябва да направим такъв алгоритъм, трябва да измислим, че да работи за всички валути програмата. Как предлагате, някой има ли идея как може да направим така, че като ни въведат едно число, независимо от това отдолу какви валути ще ни дадат, нали,
да можем да смятаме. Така, как да се да ги унифицираме валутите? С СИФ, ама как унифицираме едно нещо? Значи ти можеш ли да примерно да кажеш, събери ми 5 кг с 3 грама и с 4 нещо друго. В смисъл, различни мерни единици не можем да събираме, нали така? Значи ние, за да правим някакви геометрични операции, трябва да ги превърнем всичките в една и съща мерна единица. С това си направим каквато аритметична операция ни трябва, математическа. И вече чак тогава да обърнем обратно в тази изходна валута, търсената. Значи ние веднъж, само ще спра звука, защото така. Добре. Идеята е, каквото и да вкараме първо число, след това валута, в която е, след валута, в която искаме да стане. Да. И той трябва да ни даде резултат. Да. Значи ние трябва да превърнем, първо трябва да проверим този втория ред какъв е, дали е лев, дали е евро, дали е долар. После трябва да проверим третия ред каква валута е и спрямо това първата каква е да превърнем парите във втората. Сега като почнем в движение ще ви обяснявам. Аз предлагам първо да си ги прочетем тия трите реда, защото те са ни, нали, винаги ще четем по 3 реда. Така. Първо четем число. Това е дробно число, казвам double quantity, или как ще го пусти? Money. Така. Double точка. Парсваме си го и казваме на ридера да прочете следващия ред. Добре. Сега тук виждаме, че вторите две числа са стрингове, значи тук няма да имаме нужда от парсване. Директно казвам string, само че с главна буква. Това му казвам, че ще чета текст. Няма да го обръщам в числа и такива истории. Така казвам string. Това е текст. Стринга ни е текст. Така, initial currency. Това не е първоначалната валута. Или convert from ли да го... Айде, initial ще го кръстим, после ще го преименуваме, ако става. Така. Reader. Next line. Тук нямаме парсване, директно четем си и минаваме на нов ред. Сега, понеже другата променлива е същата, ще се я дупликирам и да кажа така result currency. Добре, имам ги трите променливи. Сега, аз мога да си направя още няколко помощни променливи, такива, които да ми съдържат 1 лев, колко евро е, колко долара и колко паунда е. Нали така? За да мога после да разделям или да умножавам с тия променливи, вече в зависимост от това какви валути са ни дали тук. Тоест аз кажа ние тук левчето си го има, че е единица, значи няма нужда да го създам него, той винаги е единица. Мога да кажа тия чиселца да си ги въведа и да кажа double. Айде. Не е окей така само с главни букви, но за целта сега тук на задачката ще си го направим само с главни букви. Да кажем, доларите са ни 1,79549. 1,79549. Така, това мога да му сложа да, мога и да не му сложа, ще сложа. Тук казвам, еврото колко е? Еврото ни е 1,95583. 583, добре. И паундовете са 2,53405. 2,53405 ли беше? Да. И тук казваме, че е дабъл, само че то може и да не го слагаме, защото то по подразбиране числото дробното не се записва в дабъл. Но слагам го, за да така, видях, че на лекции ви показваха,
с литерала D, тъй че ще го сложим. Сега, това... Айде си така. Добре. Имам си ги тия числа тук в някакви променливи. И казвам, абе, аз не мога ли тия пари, които са ни дадени в началото на първия ред, 20, според това каква валута ми е тук, да си ги превърна в лев. Тоест, аз имам първоначално $20. Не мога ли тия долари да ги умножа по това и да ги получа в левове? И ще имам 20 по 1,79 лева. И вече, като ги имам в левове, нали, според зависи дали е долари, евро или паундове, ще ползвам тия трите числа. И вече ще имам това 20 превърнато в левове. След това ще проверя на третия ред каква е валутата и ще направя обратната операция. Ще ги разделя вече на тия числа. След като ги имам вече в левове, щом тук тия зависимости са ни дадени спрямо 1 лев, нали? Първо превръщам това число в левове, спрямо дали е долари или така нататък. И после обратно, вече като го имам в левове, пак ще ползвам тия числа, защото ги имам. Мога да го превърна в евро, в паунд или пак в лев. Сега то е малко объркващо това нещо, просто по този начин ги унифицирам това нещо. Все едно, ако ми казано имам 1 кг, аз да го умножа по 1000 и да го имам в грам. Нали? И после този грам пък мога да го обърна в тон. Това са точно такива превръщания. Сега, значи, какво трябва да направя тук? За да знам аз, това число, нашото money, което ни е 20, за да знам кое от тия трите да използвам, трябва да ползвам логически проверки. Трябва да кажа, абе, я ми провери този втория ред, дали е USD. Ако е USD, направи това. Ако е евро, направи нещо друго. А ако е паунд, направи пък нещо трето. Нали? Значи аз трябва да ползвам тук проверки, за да знам с кое от тия трите числа трябва да си умножа моето money, за да си го превърна в лев. Логическите проверки се пишат с if. Тоест, if, след това такива кръгли скобички и вътре то даже има, ми казва expression. Това не е някакво условие, което ние трябва да проверяваме. И това условие винаги трябва да е true или false, да е вярно или грешно. Не може вътре да сложа 5 плюс 7. В смисъл, то ще вземе... Не, няма да стане. Не мога вътре да... Трябва да отговаря на вярно или грешно това условие вътре, което е. Тоест... така, точно. Ще напиша if това initial currency, което ни е string, ако нашето initial currency проверява се дали е равно, така с два пъти равно. Едното равно се използва за присвояване на стойност, казваме присвоиме тази стойност в тази променлива. А два пъти равното казва това нещо равно ли е на другото от дясната страна. И аз тук мога да кажа, абе, първоначалната стойност това ли е? Долар ли ни е? И си отваряме такива скобички, които... Само какво иска тук? Да, си казваме, че нямам нищо в if-а, което е окей. Добре. И сега първо ще си построя само блока, после ще построим логиката вътре каква е. Сега тук, след if проверката, имам три варианта. Мога да си изпълня тук, нали, някакъв код вътре и да си продължа насам. Мога да кажа else, което ще се изпълни само ако това е грешно. Значи това нещо тук, ако върне false, нашия код ще прескочи това тяло и ще влезе в else. И това винаги става. Значи винаги, когато това нещо върне false, кода, който е в else, в блока на else, винаги се изпълнява. И третия вариант ни е... Моля? Не, else може да е само един. Ако няколко това е третия вариант. Третия вариант е да сложа else if. Това какво прави? Това казва, абе,
ако това нещо ти върне false и ако е тук другото условие е true, тогава влез вътре. Значи това хем един вид закачане е този блок за тази проверка горе. За да влезем тук, трябва първото условие да е грешно и условието, което ще напишем вътре, да е вярно. Ако и то не е вярно, ще прескочи и този блок. Значи else if-а не гарантира, че винаги ще влезем вътре, нали? Пак имаме някаква проверка при него логическа. Значи, т.е. аз трябва тук да се проверя, я ми провери дали това пък не е, така ще си го копирам, дали не е евро. И сега, ако не е долар, ако не е евро, значи ще е паунд. Не, всъщност имаме и BGN, значи още една проверка трябва да сложим. Ще казвам, хубаво, не е долар, не е евро. Може да е тогава, така пак ще си го копирам, може да е паунд. Сега ще обясним точно какво правим. И вече... Може да е само... Не може, защото имаме и лев. Да. И вече, ако това не е вярно, това не е вярно и това не е вярно, чак тогава то какво стана? Остана само лев, нали? Ако и трите условия не са изпълнени, тогава мога да ползвам else, защото вече съм... Когато ще го направим else, то ще остане така, че ако текстът ще виждаме и бъдеме, ще бъде ако ще видим нещо грешно, например, РББ, която не съществува, тук... ще го направим като бъдеме. Да, правилно ти е забележката, значи тук ни е казано, че може да ни подадат само и тия 4-те варианта, аз затова така го правя. Ако ни е казано, че може да има и невалиден вход, който е някакъв, примерно, ние чакаме BGN, пък те ни пишат пешо нещо, такова да кажем, тогава щяхме да си направим, нали, един такъв случай, в който или просто нямаше да е else. Щеше да е така, само да още веднъж да я направим и тази конструкцийка. Else if, ако това ни е BGN, така, и нямаше да сложим else. И това нещо какво ще да прави? Проверява първо дали в променливата ни е записано USD. Не е. Слиза тук. Проверява това нещо. Записано ли е евро? False. Не е записано. Прескачаме този блок вътре. Идваме на тази проверка. Записано ли е Great Britain Pounds? Не е записано. Идваме на четвъртата. Ако и това не е вече BGN, това означава, че входа ни е невалиден. И просто можем да прескочим тук else и да напишем някакво Salt така invalid entry. Нещо такова. Като тогава, ако никой от тия не е вярно, нищо тук няма да се изпълни. Това нещо все едно ще го прескочим. Защото този expression вътре, като върне false, то прескача, значи ако аз така имам тук някакъв код, какво направих? Ако имам такъв някакъв код, нали, 20, 30, 50 реда, ако това нещо върне false, нито един от тия редове няма да се изпълни. Ще дойде чака, тук ще дойде, тук, ще проверя това. И заради това мога и да го оставя else, защото знам, че аз няма да имам невалиден вход, но може и така, в смисъл той така ще работи. Окей. Добре. Направихме си, построихме си, до тук спирайте, но сега ако нещо не обяснявам както трябва или не е ясно точно проверките как се случват, спирайте ме и питайте. Скобите се правят така, защото, нали, на Java отварящата скоба е на същия ред, а затварящата е на долния. Така, а ние не сме записали в момента условията трябва да направим. Не, това са условията. Това е условието. Казвам if. Действието не сме. За сега написахме само конструкцията и условията, които ще проверяваме. Сега вече вътре ще напишем действията, какво ще правим, ако това е вярно, какво ще правим, ако другото е вярно и така нататък. Може само с if-ове, но тук е добре да се разбере, че ако е така, Това е
Е така. Това също ще работи. Обаче, това ако върне true, това пак ще се провери. Разбираш ли? Докато ако имаме else, това нещо ако върне true, нито едно от тия, дето са надолу, няма да се проверят. Защото това си го представете като един цял блок. Това нещо е свързано. Ако някое от тия върне true, останалите, които са надолу, вече не се проверяват. Щом някое върне true, край. Извършваме кода, който е вътре и излизаме от целия блок. След последното else if, трябва ли да има пак else, за да покаже система out invalid entry? Не е задължително. Този код ще се изпълни винаги. Тоест, ако аз имам тук, така сега ще го направим с out, пишем USD currency така, нещо пиша просто, за да видим, че е влезнало тук в този if. Значи, какво ще направи програмата? Ще влезе, аз ако съм въвел USD, ще върне true, ще влезе в блока на USD-то, ще изпечата това USD currency picked, ще прескочи тия трите проверки, защото вече тази ни е върнала true и ще изпълни каквото е написано след if else проверката. Значи, айде ще го направим така в else да е по-четимо. Така. И сега вече, това е един вид вече валидация на входните данни. Ако потребител е въвел невалидни данни, ние тук да казваме, въвеждаш глупости. И сега трябва, какво да направим? Какво казахме, че трябва да направим? Трябва тук да ще направя още една променлива. Double money in level. Лева цел ще го напиша и първоначално го пишем 0, така. Просто се създавам извън конструкцията, за да мога да я виждам и надолу тая променлива, защото ако я създам тук, така, money in, така ще го напиша, равно на 0, тая променлива тук няма да я виждам, извън и в конструкцията. Ето, виждам само money in level и money. Това money in love-то не се вижда. То живее само в този скоп тук на самия if. Затова, ако искам тази променлива да мога да правя някакви операции с нея вътре в if и извън него, аз трябва да я създам извън него, в глобалния скоп, така се нарича глобалния скоп на този main метод. И затова си я въвеждам тук с някаква първоначална стойност 0, защото трябва да й присвоим стойност. И вече тази стойност ще променим тук вътре, според зависи в кой блок сме. Добре, какво казахме тук сега? Ако парите са ни USD, как да ги обърна в лева? Ще кажа парите в лева на какво са ни равни. Тук също и така, ако ви е по-удобно да го гледате. Тук съм казал, имам $20. Как да ги направя в лева? Да. Взимаме стойността на доларите, казвам ни 1 лев, ние $79. Това са глупости, бе. Това трябва да е $1 е 1,79 лева. Да. Значи го умножаваме. Тук малко кофти е дадено, защото даже аз се обърках. Значи какво казваме? Ако ни е долари, money in лева, даже така ще го направим, защото вече се учихме, че така се прави по-готино. Умножаваме го по нашата променлива USD. Само че няма стане така. Ние първоначално имаме записано 0 тук и ако умножим, каквото и да умножим по 0, всичко е 0, нали? Не ни ли трябва това? Да, обаче ние като запишем единица, какво ще направим? Ще кажем money in лева по 2,53, все едно казваме 1 по 2,53. Затова тук ще се взема, дай ми тия мъни първоначалните. Тия. Дето ти си ми ги дал колко имаш, нали?
И ще кажа тия пари умножи ги по долари, защото сме тук в проверката за долари. Нали така? И по този начин, аз ще слагам по един празен ред да е по-разбираем. По този начин аз какво проверявам? Ако входната валута ни е долари, вземи ми количеството пари, което имаш и го умножи по числото за долари. Ето го. Добре, за долари го направихме. Сега какво ще кажем тук? Ами, аз мога да имам и евро, нали така? Тук money in лева, не пак. Това е готиното не в проверките, че с една променлива аз мога да си подсигуря чрез правилните проверки, аз мога да съм сигурен, че в нея винаги е записано правилното число. Защото аз знам, че ако това нещо върне false, в тази променлива ще си е 0, нали? И така да се изразим, мога да влезна само в един от тия блокове тук. Така ще ви го кажа. И понеже мога само в един блок да влезна, все едно ще му кажа така. Това е същото, като е това нещо. Ако се абстрахираме тук от това всичкото, така ще го изтрия. Какво правим тук на тия двата реда? Инициализирам си една променлива и първоначално и казваме е равно на 0. После я взимам и казвам тая променлива е равна на нашите първоначални пари, умножени по това тук 1,79 нещо си. И вече знам, че тия долари ги имам в левове. Нали, окей, това го разбирате, какво правим тук, нали така? И сега обаче с този блок, какво казвам тук? Абе, умножим я по долари, обаче само ако валутата ни е в долари. И тук казвам, ако обаче валутата ни е в евро, умножим я по еврото. Нали така? Тук какво ще кажа? Ако валутата ми е паунд, умножим я по паунд. Ако ни е лева, само казвам равно на money, нали така? Защото левчето ни е 1. И по този начин аз динамично проверявам дали проверявам валутата каква ни е и според зависимо от това каква ни е валутата, аз умножавам тая променлива money по различно число е тук. USD, евро и Great Britain Pounds. И сега вече, чрез тия if-else проверки, аз съм превърнал парите, които са ни дали в началото, това 20, независимо тук дали ще ми кажат долари, левове, евро или USD, аз на този ред вече ще имам тия пари превърнати с този коефициент умножение. И третата стъпка ми е да направя пак един блок, в който мога да кажа обратното, нали. Вече само че ще проверяваме тази третата валута. И ще казвам, ако е такава валутата, то ще е аналогично, само че тук ще имам деление. Защото е обратното. И като цяло това е задачката тук сега. Дори малко сега да ви дойде малко повече това нещо, нали, вие ще го взимате и на лекции, после и ще ви се обяснява пак. Сега това го правим да може като ви дойде лекцията да не ви е напълно непознато това нещо. Така, значи аз до тук сега, между другото, добра практика е, ако имате такива по-кофти задачки, да не изплясквате целия код от начало до край, ами така като направите нещо и сега аз примерно не съм сигурен дали ми смята правилно програмата. Мога да я пусна, тук накрая да кажа, изпечатай ми тия money in лева. Искам да видя до тук в тази променлива money in лева какво се е записало, защото аз ако имам някаква грешка, ще знам, че някъде тук тая грешка. Обаче ако съм написал още 100 реда надолу и имам грешка, трябва да проверявам 100 реда, нали така? А пък тук ако имам грешка, ще проверя само 10 реда. И затова е хубаво така да си ги правите, да си разделяте задачката на стъпки и след всяка стъпка правите си проверка, виждате дали работи коректно. Ако не работи, проверявате защо не работи и така. Значи това е, по този начин е много по-добре. Защото наистина, ако е по-дълга задачката, трудно се намира грешка. И само, че не трябваше да го пусна така. Сега ще видим дали
дали изобщо ще тръгне. Да не ми гърми, ще го пуснем така. И сега ще му кажа... Ма ти не трябва да ги пишеш тия числа. Кои? Тия... Тук входа, това са отделни тестове. Входа ти е само 20, USD и BGN. Това са отделни тестове. Само да проверя тук. 20. Един момент само да погледнем тук USD и BGN. Invalid entry, защото сравнението е... Защото това трябва да се каже е така. Equals, да. Значи това е същото. Все едно, това е написано, даже ето то по-добре, по-четимо е, нали? Ако това е равно на това. Просто трябва да... Equals. Така. То даже го подчертаваше между другото. Казва, стрингове не се сравняват с равно-равно, ами се сравняват с equals. Нали? Ама аз съм идиот и си правя каквото си искам. Така. И тук казваме equals. Добре, втори опит. 20 USD и да кажем 35,9. Значи тук вече имаме някакъв по-нормален отговор, нали? Така ето вижте тук има записано някакво число. И нищо. Но ето даже тук виждаме, щом трябва да го изкараме в BGN, ние вече го имаме тук обърнато в левове, нали така? Значи всъщност е това 30,9 нещо си, ние нашия отговор. Ето го, 30,91. Само че ни го иска форматирано до втория знак. Тук ни казва, че можем да го заменим с switch, обаче сега няма да ви казвам и switch какво, защото тотално ще ви омажа. Ами с equals ли го правиш? Всъщност, другата особеност, въпрос че има там. Да. Ако е правилно условието и тук върне true, нали, влезе в този блок, ще изпълни каквото има тук в първия блок, ще пропусне тия всичките редове и ще дойде тук. И затова трябва да е фелса, да. Защото в else ще влезе само ако никой от тия четирите не върне true. Сега, тук има особеност, че когато проверяваме този стринг, трябва да проверяваме буквално с главни букви. Ако аз напиша USD с малки букви, това не е същото като USD с големи букви. Нали? Защото това нещо ги сравнява по точно символ по символ. А доколкото видяхме вчера, мисля, че ви показваха на лекцията за ASCII таблицата, че всеки символ има някакъв код. Малкото А беше 65, мисля, че беше, или 66. Главното А е друго. И то, ти ако напишеш малко А и го сравниш с главно А, тъй като имат различен код, това ще върне false. Затова тук е важно, когато подаваме инпута, да е в главни букви. За да може това нещо, нали, да върне true и да влезе тук вътре. Да, има. Можем за наше удобство. Тук като го прочета, сега ще видим. Ето го. Не го знам точно как се казваше метода. To lowercase. Това нещо какво ще направи? Ще прочете входа и ще направи всичко в малки букви. И обаче вече тук ще трябва да сравняваме с малки букви. Нали? To lowercase е като въведем нещо в конзолата,
взима това нещо, което сме го въвели и го прави всичко на малки букви. Тоест аз мога в конзолата да въведа USD е така. USD. Е така мога да го въведа. Ще хване този string и ще го направи на е така, на USD. И това нещо е, когато сега не сме сигурни дали малки главни, дали ще има някакви шльоковици такива въведени, правим всичко в малки букви и си решаваме проблема. Но за момента вече аз съм ги написал тук проверките с главни, затова ще ги махна тук. Е така. Да. То даже IntelliJ ни казва, че стрингове не се сравняват така, сравняват се с метода equals. Ами, добре, сега ако има някаква неформатирана скоба, примерно някаква е такава, или тук имаме някакви спейсове е така. Ctrl-Alt-L. Да, Ctrl-Alt-L автоматично форматира кода. И ако имаме някакви кофти спейсове или някакви повече такива скоби неформатирани както трябва, с Ctrl-Alt-L IntelliJ ни го форматира. Добре. Дайте да направим и другата проверка сега. Значи ние тук тия проверки ще са абсолютно едни и същи. Значи аз мога съвсем... Това не е много окей, така copy-paste, те така му викат copy-paste driven development. Това не е окей, защото ако тук имам грешка, аз я копирам и надолу и става мусака. Обаче за момента аз видях, че това ми работи коректно, защото си изпечатах там парите колко са, видях, че работи коректно и затова си го копирам. Тия проверки си остават същите, но вече тук действията вече са други. След като тия if-else проверки са ми подсигурили, че в тази променлива money in лева аз имам парите в лева, независимо от това дали са долари или евро. Тук какво трябва да направя? Тук трябва money in лева. Даже ще направя една нова променлива, така да е по-четимо. Result. И ще кажа пак е така равно на 0. И вече тук аз трябва да работя по променливата result. В нея какво искам да запиша? В тази променлива аз искам да има нашото money in level отгоре, само че разделено на USD-то. Ако е USD, нали? Ако е евро, ще го разделиме на евро. Нали? Общо взето правим обратната операция на тази горе. Дето. Горе го умножавахме, за да го направим в лева, а тук все едно имам 100 лева. Тия 100 лева искам да ги обърна в евро. Нали? 1 лев ни е евро и 95. Това означава, че тия 100 лева трябва да ги разделя вече на това число. 1,95. Нали така? Първоначално, като ги обръщахме, беше умножение. Това второто е обратното, делим. И тук резултат какво ще кажа? Ако е долар, искам нашото money, парите в лева вече, които са ни, искам да ги разделиш на тази променлива, горе долара. Дето. Моля? Как? Да, много правилно. Сега ще го оправим. Другия въпрос. Output, това е резултат. Това не е резултат. Тоест искаш, той колегата ми напомни, това result currency трябва да проверим. Да, той ми напомни, ето точно както ви казах, като копирам и пейст, направя грешки и направихме грешка, нали, проверката вече не е коректна. Значи тук трябва да кажем result currency, ако ни е долар, нали, прави това. И това result currency трябва да го проверявам навсякъде него. Вече то какво е, нали, защото това ми е това. Това е result currency. Initial currency ни е първото, какви пари имаме, result currency ни е в какви ще обръщаме. Аз не обърна, че си копирал всичко. Да, точно каквото ви казах, че когато копираме, стават грешки и направих грешка, нали, затова казах, че не е окей да се копира така. Защото просто става мусака и после ходи проверява и тук си го сменил, там не си го сменил, останало някаква променлива и става... Да видим сега, ако работи, окей, ако не работи, ще търсим грешката. Добре, тук казахме, ако ни е долар, ще делим на долари. Тук какво ще кажем? Ако ни е евро,
Money в лева ще ги делим на евро. Нали така? Накрая, ако тук ни е Great Britain Pounds, ще делим на променливата Great Britain Pounds. И ако ни е лева, вече, тук си остава money in лева, нали така? Ние затова го кръстихме money в лева. Това е втори в else блок. Да. То затова е по-добре за момента да гледате тук, защото аз ако избързвам и нещо някъде, ако имаш синтактична грешка, ще изпуснеш 2-3 стъпки. Ами да, надявам се да няма проблем с видеото, пуснал съм го да записва, ще го има и на видео това нещо и решението ще ви го кача да си го гледате, нали? Така. И накрая казваме, форматирай ми, само че как беше printf, нали така, за да можем да закръглим до втория знак, с printf се правиш. И тук искам 1%, точка 2 и floating point number ще подам и му дам това money в лева. И вече мисля, че сме готови да тестваме. Ако дадем ето втория тест, първия, ще пробваме и с първия. Рънвам си тук програмката. Така, малко ще зумнем. Казвам 20. 20 имам лева. Искам да ги обърна. Добре, ще го ръннем наново, защото тук няма сме сигурни, че тестът е верен. Имам 20. Имам долари. Искам в левове да ги обърна. 35,91. Звучи правдоподобно и тук виждаме, че сме, значи, виждате ли сега какво изпуснахме тук? Аз печатам някакво число, обаче той иска и... Откъде мога да го взема е това? Да е различно всеки път. Някой сеща ли се? Да, знам, да сложим третата редица, дето би чете да го сложи сега. Ние си го имаме в променлива, ето го. Може да кажа, тук във формата, интервал, процент S, защото ще подаваме string, нали така? И тук просто го давам като, това беше променливата, result currency. Казвам, изпечатай ми result currency тук. И тествам пак. Я да въведем 20, само че с главни букви трябва USD и BGN. И то какво вика? 35,91 BGN. Значи, струваме се, че сме на прав път. Да пробваме с втория тест. Пускам си пак програмата, зумвам малко, копирам, натискам Enter, 100 евро точно. BGN-то евро. Значи тук има някакъв проблем, виждате ли? 100 BGN, ако е евро, не би трябвало да... Защото, виждате ли какво печатаме тук? Ние си правим някаква променлива result, в която правим някакви действия, обаче изпечатваме money in лева. Не печатаме просто правилното нещо. Трябва да изпечатам тук result. И тествам пак. Казвам така, 51 и 13 евро. И изглежда ми вярно на мен. Пробваме и този тест. Така. 9.53 GBP. Значи, изглежда, че работи коректно програмата, остана само така да я тестваме и в JIT, защото то на нас не изглежда коректно, ама... Сега ще го погледнем. Какво беше това? Currency Converter, това ли беше? Така, Java код, submitвам. И така да дава всеки път 100 от първия път е най-хубаво. Да, така, кое? Малко... Вижда ли се така, ако е зумното, да?
Да, резултат. Тук отделя грешката беше, че печатах ета money in level, която си я смятаме в първия if. А на нас ни трябва този резултат вече, който е след втората операция, чак го получаваме. Къде е декларирано? Тук декларирано ли? Аз първо си го създавам този резултат и след това правя някакви операции с него вътре в if-а и го печатам в системата. Добре, сега ще минем, ще ги погледнем. Някакви въпроси по всичките те if-else проверки, защо ги правим с if-else, защо като цяло имаме два такива блока. Сега и да е малко объркващо, пак ще сте го виждали, нали, на лекциите, като ви се предава. Идеята е, че чрез if-else проверките, според това дали някакво условие е вярно, ние извършваме някакво действие. И по този начин можем, ето както виждаме, можем да динамично да записваме някаква информация в променливата, според това дали някаква валута са ни подали или някакво други условия, ако им е вярно. Също така, тук може да има още условия, насам, колкото искаме условия може да наредим, ама за сега няма ви тормоза и с такива. Може да имаме логическо и, логическо или вътре. Ако това е вярно, и това е вярно, и това е вярно, тогава. Ама това ще го видим и по-нататък. За сега оставяме само с едно условие. И пак питам дали има въпроси. Да, не, всъщност, само да подпишеш. Аз този код ще го кача в PasteBin и ще ви пусна линк с направо, даже на архив мога да ви направя трите задачки, ето ги решавахме и ще ги качим в групата, няма проблем. Добре, спирам видеото да не записва излишно и ще погледнем тук на колегите какви са проблемите. Спирам.